Батаса Шоу is back. Започваме с Patreon. Сега е момента да ви благодаря за уникалната подкрепа, която сте направили към мен през годините. Било то с SMS, било то с гледания, било то с коментари, с имейли, с лично изказани наживо и по имейл, и по месенджер, мнения, подкрепа. Просто трябва да измислим как да продължим да го правим. Знам, че времената са тежки. Знам, че всеки си има своя филм. Но доста често чувам следното изречение. Добре, бе, бате, що е толкова гадна музиката? Що няма какво да слушаме? Що всеки прави една и съща повърня или... Ако не е повърня, то прилича на друго. Защо всеки копира? Какво стана с оригиналното творчество? Какво стана с истинското послание? Какво стана с поезията? Какво стана с лириката? Са, ясно е, че има и много добър български рап. И съм сигурен, че както подкрепяте мен, така подкрепяте и други артисти. Но, специално за моя случай. В Patreon имам само един тиер. Той е Петкинт. Не мога да обещая, че ще качвам постоянно материали, които ще взривяват и ще бъде чудо, защото на мен подкрепата ми трябва за да си довърша всички проекти, всички песни, всички идеи и видеа, които съм започнал да апгрейдвам техниката и въобще така да се опитам малко или много да стигна до заветната си мечта да работя с размах, което естествено е много далеч. В друга държава съм сигурен, че ще се случи и вие не сте виновни за това. Просто хората, които ценят по-стойностната музика, са по-малко. Естествено, аз се целя в тия със сиво между слушалките. Така че, за да ни е по-лесно на всички и за да има яка музика, мисля, че най-малкото, което може да се направи, е да се възползвате от такива начини за подкрепа. Като в Patreon, както казах, има един тир, който е Петкинт. С него ще може да гледате всичко, което качвам там, преди да го кача в официалния канал. По-яко е, когато вложиш повече креативност, когато, както казах, работиш с размах. Така че тира е Петкинт. Сега няма да говорим, нали, че Петкинт всъщност са нищо, за някой са и много. Така че всеки, който може, желае и иска да подкрепи, нека да го направи. Отдолу под това видео ще дам всички линкове, като имайте предвид, че има и още една прекрасна възможност за подкрепа, а тя е новата опция в Patreon, която се нарича Shop. В нея вече съм качил всички албуми на дигитален вариант и можете да си ги вземете, като това е много удобна опция и за хората в чужбина, които не могат да се докопат до диск, и мисля, че е перфектно оттам да си го вземете, хем ще подкрепите, хем ще слушате яка музика. Имайте предвид, че ако се съберем повече хора в Patreon, аз ще мога да разигравам томболи, ще мога много да се опитам да дам нещо ексклюзивно там, тъй като и времето е много по-малко. Сега Юна не е виновна, напротив, тя е едно прекрасно създание и заслужава цялото ми време. Така че много по-трудно е сега да се твори, но както виждате, не спирам. Не само заради вас. Главно и заради себе си, защото без музика аз не мога. Аз тази музика ще я слушам. Ще я правя. Въпросът е и вие да я чуете. Въпросът е да има още албуми, да има клипове, да има възкачване на нивото. Да има творене. Мислите ли, че не ми се изявява като режисьор? Мислите ли, че не ми се прави кино? Мислите ли, че не ми се правят клипове за по 30-40 хиляди лева? Правят ми се. Но ако трябва да избирам между това и да санирам апартамента, то е ясно кое ще избера. Но въпросът не е в това. Въпросът е в това заедно да се подкрепяме и след като вече толкова години продължавам да го правя, то е заради вас. Харесва ми да бъда опора на хората. Харесва ми да давам друга гледна точка, харесва ми да обогатявам вашия речник, вашия мироглед, да ви светвам за филми. Харесва ми вие да обогатявате мене. Защото всеки Божи ден някой ми пише от някаква далечна или близка точка по света и ми казва коя песен го е докосвала, в какъв момент му е помогнала. Хората пишат цели фермани и аз ги чета, както сте видяли в Close-up.
чета ги, усещам ги, отговарям и където мога гледам да съм полезен. Така че това са двете опции, които може да направите в Patreon. Естествено искам да благодаря отново на всички, които сте купували албуми, купували сте мърч, правили сме си срещи, идвали сте на промоции, идвали сте на концерти. Благодаря ви. Без вас наистина няма смисъл цялата работа. Ще може естествено да дадете и предложения отдолу в коментарите. Кажете идеи. Какво може да направим в Patreon, за да се развие? Как може да се случат нещата? Кое ви е интересно? Имам идеи за много неща. Въпросът е да бъдат подкрепени, защото, да кажем, едно видео с декодиране на лириките ще отнеме доста време да го направя като хората. А за да изглежда готино, може да се наложи и да си взема абонаменти в някакви готини платформи с видео, футедж, за да го направя още по-яко, както го правят много други хора. Но аз в разговори с тях, естествено отличен опит, знам колко дълго и колко пипня е, за да се направи нещо такова. За да бъде готино, за да се гледа и за да бъде наистина приятно съдържание, да бъде бягство от реалността. Така че кажете как го виждате, аз ще съм благодарен да го направим заедно и съм сигурен, че ще ме подкрепите. Оттам нататъка съм сигурен, че ще има нови нива, които да вземем и ще дойдат нови идеи какво да направим, за да подобрим и качеството на работа, и количеството, и естествено всичко, което съм подготвил, а то не е малко, защото искам да знаете, че се работи не по един, не по два, а по три албума. И може би в Patreon ще мога да ви дам превюта на всичко това, което се готви. Мога да ви въведа в процеса, мога да ви пускам части от песни, мога да кача лайфове, които правя от време на време. Могат да се качат и много други неща. Ако, например, искате да чуете някоя песен, която я няма никъде, искате да ви я кача, мога да ви я кача точно там. И да си я слушате. Ако искате, естествено, нещо специфично или да чуя ваша песен, отново, там също може да се случи това нещо. Така че чакам ви, ще дам цялото инфо отдолу, къде, какво, как и защо. Даже ще сложи и PayPal, който иска може да подкрепя, като имате предвид, че ако пратите, аз ще ви пратя нещо. Било то албум, било то трак, било то нещо изненадващо, нещо интересно, защото, както казах, пара не прося. Това, което ми трябва за моя живот, аз си го изкарвам. Просто имам нужда от подкрепа за кариерата. Благодаря ви. Ще се видим след малко в другия влог.